Продължаваме с монтаж на камера за задния ход на Mitsubishi Space Star. Камерата за задния ход ще я монтираме и тук на това място. Ей така. Кабел ще влезе от тук. Тук има въздуховоди, през които ще премини кабела. От тук като бръкна ще го изкарам кабела за камерата. Ще го прекарам през въздуховода и ще върнем решетката на мястото ѝ. Камерата я монтираме тук. Камерата за задния ход ще бъде свързана към крушката за задния ход. Затова тук трябва да разглобим малко. Сега и този панел. Така. И ще свалим стопа. Това е крушката за задния ход. Вече съм се вързал, като черният кабел е минус, червен с синьо е плюс. Това е за камерата за хранването. Този кабел идва от крушката за задния ход, ще захранва камерата и сега свързваме тук по този начин. Ето. По този начин се свързва. Буксите сложим тук вътре. И кабела вече ще тръгне нагоре. Тук. И ще мине през копето да отиде до мултимедията. Кабела за камерата. Сега трябва да бръкне да го изкарам. Свързваме главния захранващ кабел. Така, сега кабела за камерата за заден ход. Добре. Захранването за камерата. Захранващия кабел от камерата го свързваме тук за кафевия, който е. Така че ще го прекъсна от тук. И ще го вържим тук. Така. Свързва се за кафея. Да я изолираме. Да не ми задават такива въпроси в YouTube канала. Защото някой път не снимам изобщо, че го изолирам, пък аз го изолирам и направо го карвам вътре. И някой остава с впечатление, че
така го оставям и го вкарвам, което е баста кутията. Така. Сега мултимедийката. Слагаме захранващия кабел първо. Включваме кабел от камбуса. Абсолютно не нужен е в момента, но го включваме. Камерата за заден ход. Включваме и нея. Аварийките. Оп. Всичките кабели влизат вътре и е време да затваряме и да видим какво ще стане. Нищо да влиза както трябва. Ето влезе. Да изключим радиото. Напили. Да. Обикновено особено. Добре. Да тестваме камерата за заден ход. Работи си. Това беше, приятели. Ако съм ви помогнал с това видео, може да ме последите в моя YouTube канал или в Facebook групата ми Монтаж на мултимедия, камера, видеорегистратор Parktronic или на Стивън Ауто във Facebook. Благодаря ви, че гледахте.